смяят с веждели. Една жена влиза при лекар. Добър ден, докторе. Бихте ли ме прегледали? Нещо тук някъде ме боли. Да, разбира се, ще ви прегледам, съблечете се. Ох, ама много ми е неудобно. И как така? Като ви е неудобно, не мога да ви прегледам. Просто трябва да се съблечете, няма как. Ами, ще бъде ли удобно поне да загася лампата? Разбира се, загасете. В тъмното се чува. Докторе, готова съм. Къде да си оставя дрехите? Как къде? Тук, до моите. В един красив слънчев ден Исус Христос решил да се преобрази на 33 годишен красив мъж и да слезе на земята. Слязал и започнал да се движи по улицата. Изведнъж видял изключително красива жена. Започнал да разговаря с нея, тя го харесала и след малко се озовали в една квартира. След 2 часа бурен секс, изпотени лежат и той я пита: ти всъщност разбра ли кой съм? Не. Как? Аз съм Исус Христос? Не да знам кой си, ама го правиш като Бог. Един мъж за първи път отива да лови риба. Хвърля въдицата, нищо. Втори път, нищо. И така цели 2 часа. През това време обаче, вдясно от него някакъв друг мъж хвърля, вади, хвърля, вади, хвърля, вади. Този не издържал, приближил се и казал: прощавайте, за първи път съм тук и не знам как да ловя. Бихте ли ме посъветвали? Гледам, че вие непрекъснато ловите. То си има чалъм, бе, моето момче. Така ли? Не го знам, кажете ми. Слушай сега. Когато си решил да ходиш за риба, сутринта като се събудиш, най-напред си поглеждаш оная работа. Ако тя е наляво, отиваш на реката и избираш си местенце и наляво от себе си твърдиш и вадиш. Ако показва надясно, надясно. Ако е надолу, надолу. Тъй ли? Много ви благодаря. Прощавайте, ако е щръкнала? Абе, будала, ако е щръкнала, на риба ли ще ходиш, бре?